С този видеоклип ще демонстрираме основните стъпки за работа с програма TaxStoreGen. В програмата се влиза с име User и парола Demo. Има няколко важни неща, които трябва да се направят преди да започне същинското попълване на документите и те са: първа стъпка. Данните от лиценза, издаден от агенция Митници, се попълват в общи класификатори складове. В зависимост от типа на лиценза се попълват необходимите данни. Втора стъпка. Създаване на артикули. От общи класификатори артикули излиза списъка с създадените артикули. От бутона Нов запис се създава нов артикул. Артикулите имат различни задължителни полета, които трябва да се попълнят в зависимост от вида им. Ако артикул е с тарифен код за алкохол и алкохолни напитки, се попълват код, наименование, търговска марка, мярка, тарифен номер, акцизен код, алкохолно съдържание и разфасовка. Ако артикулите са много на брой, е добре да се създадат групи и всеки артикул да се включи към дадена група. Така като се отвори списъка с артикулите, те ще се визуализират с дадения цвят на групата. Ако артикул е с тарифен код за енергийни продукти, се попълват код, наименование, търговска марка, мярка, тарифен номер и акцизен код. Ако артикул е с тарифен код за тютюн и тютюневи изделия, се попълват код, наименование, търговска марка, мярка, тарифен номер, акцизен код и цена за опаковка. Полетата наименование, мярка, тарифен код и акцизен код са отцветени в синьо, тъй като не могат да се попълват ръчно, а се избират от номенклатура чрез двойно натискане с левия бутон на мишката. Важно за тези полета е, че си съответстват по спецификация. Ако в програмата има повече от един склад, на формата за артикулите се появява и допълнителен бутон за избор на склад. Задължително трябва да се избере склада, за който е активен дадения артикул. Дори артикулите за двата склада да са еднакви, трябва да ги има създадени и за двата склада по-отделно. Ако даден артикул не се ползва, то той не се трие, а се прави неактивен, за да не се объркат наличностите за минал период. Неактивният артикул не се изобразява в списъка за избор на артикули в документите и при справка генерирането на декларация и дневник. Създаването на артикулните групи става от общи класификатори артикулни групи. Избира се нов запис, задава се име и цвят на групата. Трета стъпка – създаване на контрагенти. От общи класификатори контрагенти се отваря списъка с контрагентите. Номенклатурата с контрагентите трябва да се създаде, като в нея се включват всички доставчици и получатели, включително и фирмата, на която е издаден лиценза. След като са създадени класификаторите и са попълнени данните за склада, може да се премине към създаване на документи. Документите, с които се въвеждат стоки в склада, се създават от менюто Въвеждане. Избира се списък на документите за въвеждане. От бутона Нов запис се извежда списъка с видовете документи. Всеки един документ има задължителни реквизити. Важно е да се знае, че при попълването на документите трябва да се използват вече въведените класификатори за артикули и контрагенти. Това става като се натиска два пъти с левия бутон на мишката върху полето за получател и издател и се отваря списка с въведените контрагенти, а за избирането на артикул се натиска два пъти върху полето артикулен код, където се отваря списъка с въведените вече артикули. След като се приключи с попълването на документа, се натиска бутона Запис в базата данни. Ако някои от задължителните позиции не са попълнени, програмата дава грешка и документът не може да бъде записан. В този случай не е попълнен режима на постъпване на стоките в склада. Когато документът е готов, той се записва и изобразява в списъка с въведените документи. За да видите стоките, използвани в даден документ, може да натиснете бутон Съдържание. В списък на документите за извеждане се описват стоките, излезли от склада. Тук се работи аналогично на въвеждане на стоки.
Трябва само да се знае, че при документите за извеждане има проверки за съответствие на код на плащане и режим вход-изход, както и на акцизен код на артикула с предназначение при използване. За генериране на акцизна декларация и дневник на складовата наличност, гледайте видеоклипа "Създаване на справки" в нашия сайт unisoft-bg.com.